Добра среща, уважаеми зрители! Първо, искам да ви поздравя с празника на Баба Марта. Честити да сте! Здрави, вдъхновени, обичащи живота! Нека винаги да ви е пролет в душите! Обещавам, че аз и екипът на предаването ще се грижим за вас и за напред. Според силите ни ще допренесем не само за доброто ви настроение, но и за позитивната ви нагласа към света. Сигурна съм, дами и господа, че можем да постигнем това, защото разполагаме с най-силното средство – музиката. А музиката е чудо. В чудният свят на старите градски песни ще премине и днешната ни телевизионна среща. Ето в чия компания. Първите песни за днес ще чуем в изпълнение на група за стари градски песни «Нежни чувства» от село Штръклево. Очаквайте «Ти, роза ли късаш?» Не оставай сърце без любов и прошка в любовта. След тях ще слушаме Тим Чунечев от Елин Пелин с песните Диана и Мило дете. Днес в Песни за душата ще видим и чуем и групата за стари градски песни Блян от град Обзор. Избраните заглавия от репертуара на състава са Бащино огнище и Сини очи. Накрая ще завършим с песента Турист в изпълнение на смесен хор Едълвайс, град Велико Търново. След видеопрегледа на днешното издание на Песни за душата, сега можем да преминем към песните на първата група за днес. Те са от репертуара на група Нежни чувства и с удоволствие нека да ги чуем. Сълзи,
вечна. Ако можеш, забрави, любовта ни да я има, прошка нужна е на ли. Представянето на група Нежни чувства, сега държа да ви срещна и с един господин, който със сигурност ще ви въздейства силно. Неговите изпълнения вдъхновяват, защото са поднесени с майсторство. Става дума за Тим Чунечев от Елин Пелин. Доверете се на избора ни и останете така пред екраните. Нека да ми прости, когато бяхме двама, виновна беше ти за нашата раздяла. Нека да ми прости, когато бяхме двама, виновна беше ти за нашата раздяла. Диана, срамежлива кът луната. Диана, кажи, обичаш ли ме ти? И ако някой друг да люби, щастлива с него ти бъди. Но помни, че ме погуби с твоите очи. Жлива кът луната. Диана, кажи, обичаш ли ме ти? И ако някой друг да люби, щастлива с него ти бъди. Но помни, че ме погуби с твоите очи. И
вчера в тази късна вечер аз ти пея за любов. Мило дете, чуй тази песен, чуй любовният ми зон. Вчера в тази късна есен аз ти пея за любов. Ще руши моето сърце, като те гледам радост моя. Черна мъка ще руши моето сърце, като те гледам радост моя. Черна мъка ще руши моето сърце, като те гледам радост моя в чуждите ръце. Чухме соловите изпълнения на Тимчо Нечев. В следващите минути, скъпи приятели, ще ви срещнем с групата за стари градски песни Блян към Народно читалище Изгрев, град Обзор. Ще чуем песните Бащино огнище и Сини очи. Препоръчвам да споделите компанията и на този състав. Чуй, как преобръща нощта,
звънна мандолини, те връщат ме там в младостта, бащината земя. Чуй как преобръща нощта, звънна мандолини, те връщат ме там в младостта, бащината земя. Земя прекрасна, земя вековна, така далече си от мен. Звънна мандолини, те връщат ме там в младостта, бащината земя, бащината земя. Очи, очи, сини,
небето няма буре вечна, на небето слънце ще изгрее, искра ще блесне на синия ти поглед, сърцето ти любовна песен ще запее. Очи, очи, остана време само за още една песен. Днес избрахме да завършим с песента «Турист». Заглавието от репертуара на смесен хор Едълвайс, Велико Търново, с ръководител маестро-академик Иван Данчев. Оставям ви да чуете песента и не забравяйте, следващата ни среща е само след седмица. Бъдете отново пред екраните и тогава. За днес от мен Миглена Хаджипенчева и екипа на «Песни за душата». Довиждане!